Равно проблем, SECADORHS не работи изобщо. Ние сме KELATOS, експерти по технически ремонти. Вземаме устройството ви от вратата ви, извършваме диагностика и изпращаме оферта преди всеки ремонт. Без обаждания, без пътуване. Намираме се на Кая и Лакин Мария Лопес 26, в Мадрид. Линк в описанието. Проблемът може да проистича от различни фактори, включително повреда на електронни компоненти или прекъсване на захранването. За да го поправим, ще проверим всички важни части и ще заменим ненуждаещите се. Ако не искате да рискувате, в KELATOS вземаме, поправяме и доставяме до вратата ви в цяла Европа. Линк в описанието.